Детска градина Зора в Червен бряг отбелязва 50 годишният си юбилей с поредица от празнични инициативи през целия месец май. Специално за юбилея бе изработен и химн на детската градина, като клипът и изпълнението са подарък за децата от вокална група Бон-Бон. На 17 май в детската градина се проведе тържествена церемония за отваряне на капсулата на времето и среща на поколенията. Тя се организира съвместно с част от порасналите вече деца от випуск 1999. Децата, които преди 25 години оставили своето послание за бъдещето към мълчуганите на 2024. Това тяхно желание е вписано и в летописната книга на детската градина, цитира го настоящата директорка госпожа Петя Митрашкова. 13 април 1999 година. От този ден детската градина има ново знаме. На специално организирано тържество то беше осветено и подарено на децата. Знамето на детска градина номер 8, създадено и бродирано от госпожа Илийка Трифонова, днес държи юбилейния випуск 1999. 14 май 1999 година бе поставено послание към поколението. То трябва да бъде прочетено след 25 години през месец май 2024 година. За това сме се събрали, за да напишем нова страница в летописната книга на детската градина, за да изпълним завета, който е записан тук преди 25 години, за да срещнем поколенията, тези прекрасни вече млади хора и нашите невероятни слънчица, юбилеен випуск 2024 година. Да срещнем малките деца с големите деца, да срещнем настоящите педагози с педагозите от 1999 година. С прочувствени думи и обяснимо вълнение към присъстващите се обърна и госпожа Милена Петрова, дългогодишен директор на детската градина. Радвам се, че традицията ще продължи, радвам се, че и вие ще оставите вашите заветни думи за следващите поколения и най-важното е, че във връзка с празниците на детската градина, поредица от празници на детската градина, всички вие се върнахте назад във времето и получихте нейната история. Продължавайте да я градите, продължавайте да я надграждате, продължавайте да я създавате. Защото заедно творите, заедно играете и заедно мечтаете. Нека бъде още много по 50 години.
последва музикален поздрав от малките възпитаници на Зора. 4-годишният Мартин Митков рецитира стихотворение от госпожа Гергина Давидова, основателка и първи директор на детската градина. Безгрижно десното е чудото, как бържащото литне щи, но ще остави в сърцата красиви спомени следи. А обещанието бе спазено. През 1999 именно госпожа Иринка Петкова затваря капсулата на времето. Днес отново тя бе човекът, който я отвори след цели 25 години, за да бъде спазен завета и предаден на тези, за които бе написан – децата на юбилеен випуск 2024. История се пише в този ден. Историята на детска градина Зора. Тя трябва да продължи. И затова децата от група Дага оставиха на свой ред послание за децата от 2049. То бе прочетено пред всички от 7-годишния Преслав Тотев, след което бе поставено на стената на времето. Пожелавам на всички вас, на вас големи деца, на вас мънички деца, да се срещнем тук отново на 75-я годишен рожден ден, 75-я юбилей на детска градина Зора, за да отворим отново капсулите на времето отново заедно. За спомен от този вълнуващ ден, децата засадиха в двора на детската градина чинар като символ на дълголетие, устойчивост и мир, а срещата на поколенията продължи с още много емоционални преживявания и незабравими спомени. Двата випуска изработиха и 2 картини с отпечатъци от ръчички. Цветя, подаръци и празнична торта, сълзи от умиление и радост. Неща, които трудно се описват с думи. Ти трябва да си част от тях, за да ги съпреживееш със сърцето и душата си. А детска градина Зора е оставила частица в сърцето на поколения червенобрежани. Това е безспорен факт.